Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели, темите, които ви вълнуват. Радостин Георгиев повдига един много интересен въпрос относно превъзходството на Red Bull тази година, предвид много по-малкото развитие, ограничението, което те имат по отношение използването на аеродинамичния тунел и компютърните симулации, как се случи така, че те са много предостаналите въпреки тези рестрикции. Димитър Торчев също се интересува от развитието на Red Bull, изпратил имейл преди Гран При на Унгария с въпрос дали ще има някакви промени в техния автомобил и дали вече не са насочили всичките си усилия към 24-та година, защото видимо при тях колата се развива доста по-бавно, отколкото при останалите. Значи, предимството на Red Bull през настоящия сезон дойде от изключително добрата работа на отбора в края на миналата година и много точните решения, които отбора взе като развитие на концепцията на колата от 22-та година. Просто те имаха един много добре изграден базов модел, върху който с много по-малки корекции в сравнение с останалите можеха да постигнат много по-добър резултат, отколкото, примерно, Мерцедес, които решиха да променят концепцията на колата, но не могат да направят това напълно. Ферари продължават да се лутат в начина, по който искат да накарат автомобила си да работи с гумите и така нататък. Така че, според мен, обяснението за това как Red Bull се оказаха толкова предостаналите е свързано от една страна с много точните стъпки, не толкова големи в тяхното развитие и с не особено силното представяне на останалите. Спомняте си, че в началото на годината реално втория по сила отбор беше този на Астън Мартин, които направиха наистина голям скок, но от много ниско ниво и увеличиха скоростта си, направиха един добре балансиран автомобил. Сега, Red Bull с последната промяна, която направих, и тя реално е единствената голяма промяна, която изобщо ще има през тази година в тяхната кола, с изменението още веднъж на кутиите на радиаторите. Още една стъпка напред. Дали това е 0,2 от секундата, каквито са техните калкулации, или пък на някоя писта може да е повече, по-малко, предстои да видим, но факт е, че те, ето и в самото състезание в Унгария, видяха, че настройките, които трябва да изберат за състезанието, окей, не са съвсем подходящи, не са удобни за Макс и за Перев с някаква степен в хода на квалификацията, но това е верният път да стигне до победата. По същия начин и с развитието на колата. Видяха, че примерно корпуса на автомобила трябва да бъде свит още малко в задната част и го направиха. Това не е много скъпо, в крайна сметка. Те свиха кутиите за радиаторите на два пъти през годината. Окей, в Унгария беше второто развитие на автомобила, след първата промяна, която направиха, пак с стеснение на тези отвори, за да увеличат количеството въздух към пода, притискането, още повече ефективността на колата и нещата се получават. Но при тях наистина има много ясна цел и много добре изградена философия, която те следват и просто стъпка по стъпка постигат по-добри резултат. Сега постепенно до октомври те ще бъдат още малко ограничени в развитието си, тъй като са и лидери в шампионата. Ако бяха седми, примерно, и наказанието от 10% нямаше да е толкова тежко за тях. Но тъй като са лидери, те реално разполагат с около 60% от времето, което биха имали при така никакво нарушение и ако се намират, да речем, на задната част на класирането. Но те са лидери и сега пак могат да направят малко стъпки и вече на базата на колата тази година правят автомобила за следващата и там не би трябвало да имат никакви проблеми. А по отношение на това дали вече работят за 24-та година, да, реално всички свършиха каквото имаше да се свърши за тази година до лятната пауза. В лятната пауза от тук насетне вниманието категорично, поне на конструкторските екипи, е насочено към 24-та година. Иначе самите отбори могат да конструират още части, т.е. да ги направят, да ги изпекат в пещите, карбоновите детайли, да ги интегрират в колата, след това да ги анализират, да ги съберат, но вече философски всичко се насочва към 24-та година и конструкторски цялата работа отива в такава посока. И Red Bull просто стъпва на една много добра база, за да развива автомобила си. Може би обаче и останалите вече са много по-наясно, особено Мерцедес, в голяма степен Ферари, в не по-малка степен Макларан, са наясно с това какво трябва да променят и да развиват за своя
автомобил, защото втория въпрос, примерно на Радостин Георгиев, е свързан с крачките, които прави Макларен и по какъв начин, нали, можем да си обясним това развитие. Точно с намирането на верния път. Макларен успях още в Сингапур миналата година да разбера, че колата, концепцията, която са възприели, няма да ги доведе до никъде. Смениха всичко, нямаха време да произведат всички тези компоненти, които трябваше. Виждате, реално конструирането на детайлите от края на миналата година беше интегриран първо пода в Баку, след това новия пакет в Австрия и чак сега вече ние виждаме изпълнение на всички тези елементи, заложили конструкторите в края на миналата година при Макларен. И нещата се получават. Така че Red Bull вече със сигурност мисли за 24-та година, но не само за Red Bull, аз мисля, че и Mercedes, и Ferrari постепенно отиват в тази посока. Благодаря за въпросите. Ще бъдем заедно съвсем скоро.